Вокс. Популина Вокс. Здравейте, аз съм Популина Вокс и реших. Ще се омъжвам. За целта се намирам на пазара за булки в Стара Загора. Пък да видим дали ще ми излезе късмета. Айде на Популината! Наслада за очите, гимнастика за зъбите, магия в кухнята. Аз ще дам една магия. Кой каза 30 лева? На пазар ли сте тръгнали? Еми, щом гледаш ми си на пазар? Минимума колко е цената на чалмата на една булка? 100 лева. Някой ще ме вземе ли? Ще те вземе, да. За колко? Мино 20 хиляди без проблеми. 20 хиляди? Кой бе, госпожа, кажете ми? Ще намерим някой да те вземе. На промоция съм днес. Дал 50 лева за теб. 50 лева? Чакай, ма ние не се познаваме, само така на външен вид ли? Трябва да те знам и вътрешно клас. Вътрешно съм добре, бъбрека ми е добре, червата. За 100 лева как изглеждат? Ми долу рекат хора с два краха и с глава. С дрехите сякаш ще се калайджика, ама без дрехите сигурно няма да се калайджика. Без дрехите съм японка. О, тук много си газар ти с тези очила. Как? Казвам се Димитър Първанов, едно така. Да не си на Георги Първанов? Не, внук съм му. Внук си му? То си личи, между другото си приличате в прическата. Аре ме. Ти брадата ми, глей, по брада. Златата да не говорим, така че дигаме цената. 25 хиляди. Гледам, имаш много злато. Като го продам, си взема парите. Не си прости, не си глупа. Първо трябва да те закарам на видеозон, да видя дали си добре със собствените очи. И тогава да те взема. Без видеозон няма ме вземе. Трябва ли да съм девствена? Как? Значи няма стане работата тука. Станахме ние тука да се изберем снаха. Искаме да е руса с сини очи. Така. Аз руса не виждам. Не, да е някой чернока. Обаче да има, нали, умна да е. Умна? Да, умна. Колко да е IQ-то? А, не знам баща и колко ще иска там. От 600 лева до 1000 лева. Аз ви жених с пари. Така ли, колко пари дадоха за тебе? 10 хиляди. Омъжена ли сте? Мома съм. Мома сте? Да. А, я съм... Може да се женя. Я съм мома. Ама много богата е. Това да пари живее, да друго не живее. Ей, много си хубава. Как се казваш? На Райна. Това си изкозлато ли е? Да. Колко пари струват двата зъба? 50 лева грама, нали знаеш пари? Да. Ти много лъбай, шарени. Харесва ли ви? Много, дай го на мен и товачка му. Ох, ме тоя назаем съм го взела. Ти ще ти направя герданчето. Добре, айде ще ти го дам. Айде, айде, взимай го. Айде! Може да имаш и мъжа, ти ще дени. Аз имам мъж, неща мъж. Много си сексибилна. Благодаря ти. Мъжът ти слуша ли те? Много ме слуша, много съм доволна от него. Най-хубавите качества притежава моя съпруг. 15 години сме заедно, една плесница не мога да. Е, топа направо срамота! Време пише за какви качества трябва да притежава твоя мъж. Да е готин, симпатичен. Като кого? Като Емир. Като кой? Като Емир. Кой той Емир? Сарафул бе от филма. Няма на живота този свят. Къде е? Я ме заведи на дансинга. Дансинга е напред! Ей го, дансинга сме! Направо се влюбих, чак че ослепях от твоята красота или от слънцето ли, не знам. И какво да кажа, готин съм иначе. Ти ще... Чиста, мога да ги готвя. А ако ти хареса, ще остане с мен. Няма да дам никакви пари, защото ти си умна. Мерси. Аз съм горе-долу малко хитър и със слабови моята слава. О, кога да си избера, направо не мога да дилем. От най-хубавите калайджи сме. Сделото ни е дет не си плащат тока. Не, не, не. Когато идват винаги такива работи, плащам и няма проблем. Искаш да ми купиш обувки, нещо, няма ли да ми купиш? Да, какво искаш? Тие не са лоши. За жени плащате ли си? Мълчи, дано да ни дадат, че аз имам 4 момчета, ако стане да платят, къде да ги взема тя? Ужас. Това момче сега да го взимам ли, да не го ли взимам? Да, бе. Взимай го, много хубаво момче, аз го познавам. Имоти има ли? Да, разбира се как. Е, на мен ми излезе късмета, както виждате. Представям ви Колю. Ай, Тито. До следващия път, който не знам кога ще бъде. Чао от мен, Популина Вокс. Много ти благодаря. Ама кога направи момчето, ма кокондел? Вокс. Популина Вокс.